Раз, два, три и... Пием, пеем, пушим, кипе, но искам аз и кипе. Нека да съм ти седло. Аре, покажи ми бедро. Ти какъв беше, бе, когато нямаше нищо? Малък софийски. Още пушиш ли кошче? Питай ми някой друго въпрос. Че нямаше нито една стотинка. Гледаш ме и гледай как го правя. Нежно става небе. Джентълмен и ти си мек и нежен. Много смешен агент. Верно ли е, че притежавам десетки левове, черни колко бритни? Ако не вярваш, ела мерити. Маски с 20-500 марки, маски с джанти, 19 с 30 идва рост, 30 евро интенос, бих пинал един сръкълно клич. Отидах малко до Петрич. Промоция буни се. Ей, гледаш ме и гледай как го правя. Нежно става небе. Джентълмен и ти си мек и нежен. Много смешен агент. Гледаш ме и гледай как го правя. Нежно става небе. Притеснен и ти си мек и нежен. Много смешен агент. Аплодисменти за Ели и Марин! Марин! Къде си бяхте, браво! Айде, благодаря ви. Ели, ти можеш да останеш. Да, Марин сега да се ходи, защото иначе ще те нацелува много сериозно за. Трябва да ви кажа, че може да гледате Марин и Мустафа, разбира се, всеки петък от 20 часа в нашото ново шоу Хипнотизатора. Те имат собствена рубрика. Да. Аз също така иска да кажа, че той наистина е един много смешен агент. До сега не знаех какво точно е катарзи.